обаче, че там има някаква кола, която Давай, Стефчо, казвам ти. е спряла. Мине, Давай. ти да казваш, то няма да стане. Не, става. Става други. Пълен ляв, дай и Ти карай. да казваш, то Пълен ще се ляв. чуе. Давай. Ляв бе, що десен даваш сега? Разбрах. Той си знае сега. Ти не дай да... Не го защитавай. Нищо не знае. Той си преценява сега. Той, който е зад волана, той си... Предницата, внимавай. Казвай там как е. Казвам, отзаде си окей, имаше 2 гигабайта място имаш отзаде. Само ако те пита нещо, тогава... Пълен ляв вече, предницата пълен ляв. Давай пълен ляв, пълен, до край. Пълен ляв, ма отзад. Няма бе, казвам ти бе, човек, давай всичко е наред. Давай, Виж отпред, гледай И отпред. отпред гледам и отзад гледам. Давай, смело. Смело сърце, Мел Гибсън, давай. След сега да виж какво. Давай бе, човек. Давай, имаш 3 метра място бе. Абе, какви 3 метра бе? Абе, нищо не виждаш с ти очила бе, давай бе. Да, бе, да. Давай, много даде. Стига. Пълен десен. Айде, потегляме. Айде. На добър час на Тръгваме да потегляме. Тръгваме. Потегляме. Потегляме да тръгваме. Тръгнем. Процедура по потегляне. Да, това е процедура, начало на процедура по потегляне. Дайте, датите да си преговориме. Дай да видим. Преговори ги сега, дай да Това видим. ми е голяма тилка с тия дати. Направо ми се Абе, обърква много главата. аз ги Все едно. Общият чат този много го спамиме ние. Защото всеки се шегува, всеки праща Голяма емотиконки ликния пада. и съществената информация се губи. Да, точно. Предлагам за лични съобщения отделен чат. Отделен такъв весел чат да си направи. Веселия чат. Еми аз затова не съм в общия чат. Аз нямам всъщност инсталиран месенджер. И ти ако си в общия чат, ти на нито един концерт няма да дойдеш, защото няма да знаеш датата. Нямах никакви очаквания за албума 10,5. Само знаех, че отдавна не бях записвал албум с нови песни и че бях озрял за това и бях готов. Това беше най-честният албум, който съм правил. Защото не мислих за нищо друго, освен да бъде искрен. Като композиции, като звучене, как да изглежда, не мога да кажа, че съм имал някакви влияния. Ако не се беше случил 10,5 албума и това възприемане, и тия турнета след това, и тия концерти, ако не го бях видял с очите си, че съществува, никога нямаше да имам правото в живота си да кажа, че съм се занимавал с рок-н-рол. Никога. И през цялото време, вече втора година, всяка секунда, в която съм на сцената, си казвам, че не бива да забравям това. И въобще този шанс, който ти се е дал. Много рядко е да ти се даде такъв втори шанс. Защото можеше и да не се случи. Някой ден, както се тревожиш, дай ми, подай ми ръка. Ако търсиш остров или сяка, тичай към мен, всека мен е тичай. Къщите са бари, над улиците прелети. Някой ден, някъде, някой те обича. Имам 8 тайни, ама насаме ги цени. Всека мен. Стоим и чакаме за заветния автограф. Това е за вас. А това е за мен подарък. Стоп. Много сме красиви, браво. Беше прекрасно и миналото година, и тази година, и в Созопол, и в Приреждат, ма моля ви се реда заради вас. И Стефан Добрев!
Жените са подържали! Това беше най-якият момент от живота ми! Търсиш остров или сянка, тичай към мен, към мен, към мен, към мен. Всека мен е тичай, всека мен, някой те обича. Всека мен е тичай, всека мен, някой те обича. Велика вечер, велика вечер. След Маймонарника Ментол е 20... Че не мога така на Изус. Стунджи, ти се връщаш от Франция вечерта, нали така? Да, 9:30, точно така. значи ние около 10:30 почнем, сме екстра. След това първи Ахтопол, втори... Втори Лозенец съм писал аз. Точно така, втори Лозенец. То близичко там. На трети сме Баш бар. Градина. Пясък усилователи съм записал. Пясък усилва. Бяха усилватели. Бургас 8. Как ги помниш всички тия работи? Миро, Осми Бургас, да. ние с тебе имаме на солниците след това акустично с 2 китари. Девети е малката текила. Девети е малка такива, точно така, да. Аз съм от самото начало. Не ме привикаха, а Стефан ме привика. Бяхме номинирани за Аскер и двамата не спечелихме, но станахме приятели. И ето вече толкова години какви хубави неща правим заедно. Не си спомням, май, че те ме присъединиха, аз не знам как стана. Трябваше да записваме една ръченица. В който аз свирих бас. Да, и Иванката Лече свири бас китара, а пък аз свирих тъпан и Стефан беше поканил и Бряма. Аз си спомням преди това как почнах да свира секо. Всъщност бяха отворили един клуб, беше май първия клуб с жива музика в София. И аз отидах и ги чух с Стунджи и казах, аз идвам да свира с вас. Те ме погледнаха тъпо и обаче аз бях набрал скорост. Аз не мога да съм го погледнал тъпо, аз никога не гледам тъпо. Това го забравете, това няма такъв След вариант. половин час бях с усилателя там и така изкарахме няколко години. И оттам всъщност създадахме такъв, как се казва, Circle of Trust. Само да вметна, в албума Към, в записите беше само Иван, китарите. И тогава дойде Миро, Ванката вика, бе, тръгваме на турне, трябва втори китарист за партиите. след това Миро стана първи китарист. И аз казвам, Иванка, ти решаваш. Той вика, бе, сега бях председател на един конкурс за млади китаристи и едно младо момче спечели, даже му давахме един Фендър и вика, беше много добър, аз се карах за него, дай да го вземем него. И викам, кой това? Миро, така и така. И тогава го поканихме и Миро вече дойде 99-та за турнето. Бях, така да се каже, фен на Пандата преди Стефчо да ми звънне. И даже си спомням телефонния, така, позвъняването на телефона си спомням. Гледам това да е една територия, където всеки се чувства много свободен.
и да успее да покаже артистичността си, защото в другите им проекти те показват музикалността си, защото те са гениални музиканти. Обаче аз ги виждам отстрани, виждам, че те имат страшно много артистичност. Това е друг потенциал, който го няма в другите проекти. И ако може тук някакси да се отключи и да се чувства една свобода и едно удоволствие, за мен това е... изразително говори. Стоян приема монолози дълги и много такива... Стига. Тунджи. Замълчи. Стунджи, дай да видим барабани да чуеме. Още мъничко. Готови сме, да. Приключихме. То отдавна сме готови, ама не ни се тръгва. Вече се стъмни, но е хубаво, виж, розово. Това е единствена част на морето, който ми е приятен. Защото не е това, което си спомена от детството и юношеството и младостта. Вече е друго. Много хора, бетон. Едно време Иван ме запали да ходим на къмпинг Веселие, къде беше музикантска сбирка общо взето. И отиваш там сам с една палатка и с адски много приятели. 3 месеца, ама това го няма вече. От тогава някакси. Само самостоятелно. Имаме с Иван репетиция сме имали на Веселие. Помниш на твоята палатка? Голи. Само Стоян не беше гол. И Стоян беше гол. И Стоян беше. Той се събре. Има снимка от тази репетиция, няма да я покажа. Когато правих Към, бях на такава възраст, че мислих как изглеждам. Как ще се приеме. И въпреки, че имаше голяма доза честност вътре, имаше неща, които бяха чиста суета. В историческата епоха на демократични промени, 90-те години на миналия век бележат трайно освобождение на артистичния дух и невиждан музикален възход. В тази обстановка на духовен подем едно име откроява високо своята снага с безспорните си културни постижения в областта на музиката, театъра, поезията и киното. Младият творчески кадър Стефан Вълдобрев издава албум след албум с цел подобряване духовния бит на тружениците в България. Ние помним и никога няма да забравим обаятелния образ на този невръстен младеж. В паметната за него 1998 той прави рязък завой, за да се обърне към своите изконни корени, свързани с безценното богатство на народната и международната рок-музика. От тук насетне негови неизменни идеологически съратници стават исторически фигури, като другарят Иван Лечев, другарите Стоян Янкулов, Веселин Веселинов и Мирослав Иванов. Имена на изполини, имена на звездочели герои, имена на строители и основоположници на новия демократичен музикален живот. Приемам го това нещо много нормално. Сега не може на 20 години да се държиш като на 50. Много нормално. На 20 години... На 50 не е год да се държиш. Да, както и да. Трябва винаги да се държиш Това е като нормално. на около 30. Тогава, примерно, аз съм от възторг съм подскачал, пърхал, така съм гледал да се... така, по-така съм ходил сигурно. Пиеше така, много по-така. коняк. Да, имах много дълга коса и така, много се правих така. На мен по-ми харесва, че сме същите и сме пак заедно и се кефа на това нещо. Очите ти са сини, сини като синото на плувен басейн, сини като река, сини, сини като лятно небе, сини
Като роклята на мама, сини, сини като сини в картина на Пикасо, сини. Като екран, сини, като турски шалвари, сини като нощ над Сахара, сини. Като неон, като небе, като сън, като сън. Уважаеми дами и господа, посрещнете бас-китариста на групата Веселин Веселинов Еко! Уважаеми дами и господа, моля ви, посрещнете подобаващо следващия обичайен за подозрян Мирослав Иванов Миро! 97-98 година това беше първата голяма глътка въздух за България. Истинска. Това действа страшно вдъхновяващо на въобще хората, които се занимават с изкуство. Това съвпадна и с хубав период мой личен. Когато разбрахме с Яна, че ще имаме бебе, това също се наслагва като страхотна емоция и вдъхновение. И целият албум Към е в този период. Той е албум за любовта, за всичките нюанси на любовта и то такива позитивни, красиви. Покажете подобаващо следващия обичайен за подозрян Стоян Янкулов Стунджи! 1, 2, 3, 4! Да-да-да-да-да-да! Ти си да-да-да-да! Слънце и вода! Да-да-да-да-да-да! Ти си да-да-да-да! Слънце и вода! Черни като кълънки сеното дъно на казан, черни като черен облак на небето, черни като вечери ще паднали случайно на земята, черни като космос, черни като вечерта, черни като сутринта, черни като котарак, седна на терасата да гледа как се пълнят улиците със сърдити хора, черни като опашката на врана, черни като черното съкъно към и на чистача, черни като катран, като катран, като дъжд, като дъжд. Уважаеми дами и господа, посрещнете китариста на обичайните заподозрени Иван Лечен! 1, 2, 3, 4! Да-да-да-да-да-да! Ти си да-да-да-да! Сънце и вода! Веднага след това, почти, имах един голям шамар, житейски, един инцидент с един автомобил. Това мене ме причупи много, ме направи доста друг човек. Към беше повече поп-албум. Аз по природа и като мислене, и като житейска позиция съм повече рок-н-рол човек. Това с попа ми беше една опаковка, която не ми седеше много комфортно. И тогава се появи тая възможност с Пансион за кучета, с много яки рок-н-рол бандия в този момент. Аз да напиша музиката и текстовете. И този завой за мен беше важен. Аз имам страшна интуиция за социалните събития. В момента, в който станаха 2000-2001 тия събития с кулите близнаци, с какво ли не още имаше тогава, цялото ми съзнание просто вътрешно го усети като прекъсване на една цяла ера. Изведнъж започна тази шпиономания, на тия проверки, това прекаляване с контрола. Изведнъж музиката в света все едно спря да има хубава музика с края на 90-те. 90-те бяха изобилие на всичко. Това беше овощна градина от всякакви плодове на всички стилове музика. Включително и любимата на всички чалги. Да, окей, имаше, обаче имаше и пълни зали с техномузика, технопаради по улиците, танцуващи хора, и поп-музика, и рок-н-рол, клубове пълни, всичко имаше. Изведнъж тази граница, невидима, нещо рязко стана, което не можах да разбера, обаче се опитах да обясня в този албум Пропаганда, хромозоми, силикон. Хората, които харесваха Към, много се стреснаха от този албум Пропаганда, хромозоми, силикон. Стори им се нещо различно. Не толкова позитивно, може би. Той може би не се води от успешните албуми, обаче е много изпипан, много музикантски. Примерно като свиряме в клубове парчета от този албум, бандата много се кефи, защото там може да покаже различни неща. А защо всъщност да не почваме с 10? Ами защото 10:30 започваме тия кратките серии. Много добре,
влизат хората в неща. Много добре, така е, съгласен. Само за сега, за това турне 20 години към, според мен трябва да почваме с нов, защото Да, защото трябва да Щото си им от отнесем албума към. и да, като има бавни парчета, много, и аз затова всеки път правя различен ред, защото бавните парчета пренареждат всички останали. Ако примерно имаме Аз ли съм или не съм и тази песен не е за любов, между тях трябва поне 6-7 такива по-бързи да има. Да. И да стане някакво разместване на реда. Ако вкараме и как, вече съвсем става работата 3 бавни. 3 бавни. Дали ма пък хората прогонват сълза. Ама сълза след сълза. Мога да направим някой ден един концерт само бавни песни. И един концерт, който бавните парчета ги свирим бързо, а бързите бавно. Към е балада. И как ще стане? Това е яко, бе. Някой ден, както пиеш чая, дай ми Дай ми вода, ми ръка. тук. Ако имаш остро или Аз искаш да не довършваш до край. Да те помоля, да не чай, довършваш. пи, чай. Ако имаш остров. Това е гениална идея. Аз ли съм или не съм? Да. Един човек върви зад мен, обръщам се, а няма никой се така. Всеки ден, Само че Стефчо трябва да се научи да пее. Един човек! Затова като записвахме 10:30, беше минал дълъг период от време тогава. И аз им казах, вижте, искам да направим абсолютно позитивен, светъл албум, такъв какъвто беше към на времето. В такова душевно състояние съм, в такава кондиция, че искам от първата до последната песен хората да се усмихват. Като си го сложат в колата и да не усетят как е свършил. И да бъде позитивно, слънчево, красиво. И спазвах това нещо много стриктно. И по време на репетициите, и като правихме аранжиментите. Ако имаше някакъв крив акорд, нещо по-сложно, знаех, че това е много добре музикантски. Но изведнъж цвета се променяше на това, което аз исках да постигна. По-полека, например. Това е песен с 3 акорда. И е страшно да кажеш на тия музиканти, че правиме такова парче с 3 акорда. Доста е странно. Слава Богу, те освен музиканти са и артисти. И си имаме доверие и те разбраха какво искам да постигнем. Може би, сега сигурно това е прекалено, което ще кажа, но ако в някои от песните имаше 2 криви акорда, по-криви, по-сложни, сигурно децата щяха да го усетят това. И нямаше да го възприемат така чисто, както го приемат сега. Може би. Аз си мислех, че съм някакъв така по-философски автор, по-труден, се оказах просто детски автор. Едно, две, три, събуди се, отвори очи. 3, 4, 5, 6, времето е супер днес. 6, 7, да поседнем, да ядем.
Стига си мръкала, стига си изляпала, след от колата са бой си обувките, не на капака и стига си питала, това ли било? Това ли било? Това ли било? Само не дей ме нервира така, гледай природата, слушай дъжда. Чуваш ли как тревата расте? Да или не, да или не? Само не дей ме нервира така, гледай природата, слушай дъжда. Чуваш ли как тревата расте? Да или не, да или не? Осем, 9, 10, пикника ще ти хареса. 10, 9, 9, 8. Сандвича ми има коса. Стига си мрънкала, стига си бляла, какво да ти купя, какво да направя, бъди натурална и виж красотата, довел съм те на. Довел съм те на. Довел съм те на. Само не дей ме нервира така, гледай природата, слушай дъжда. Чуваш ли как тревата расте? Да или не? Да или не? Аз отраснах до стадиона, до Аязмото. Преди стадиона строяха цирка. И малко по-надолу киното. И още взето училището нямаше много място в този Бермудски триъгълник. Спомням си, че чаках просто да свършиме и с чантата отидахме до цирка. Той седеше по 2 месеца седеше. Смятай, циркове с тия, с жирафи, които се подават, лъвове. Не, истинска работа, разбираш ли? Там фургони наредени, някакви акробатки, момчетите надничаме, те ги гледаме, клетките с животните, стрелбищата и кино гледахме много и разигравахме след това. И може би е останало нещо от тия преживявания. Искате ли, ние снимаме един филм за нашата група, искате ли тук да ви снимаме? Да, Айде. ще ни снимат! Да, и не само. И ние сме тук на почивка и да си играем тримата и за цяло лято. Да, и от тук ще гледаме концерта. Дъх на сено, раница и колело. Камон! А ти преди малко ми каза, че къде пееш? И в банята пееш. Да, докато се къпя. Ай, ако искаш и ти да се качиш. Да се кача горе ли? Да, голямо Няма място за мен. ние ще слеземе и ще ти дадем място. Много килограма съм, бе, хора. Колко? Много. 1,90 кг се качи. Кога Имаме се качи? стълба, можем да отстъпиме целия. Това ми е винаги било мечта, такава къщичка. Аз на село си правих, ама не чак толкова хубави. Забивахме пирони по орехите и се качвахме А пък ние с винтоверт. с винтоверите. Ние нямахме винтоверти тогава. Ние забивахме... На село забивахме пирони по орехите. Още се деца като мина там. Аз съм заковал, за катерене, такива големи пирони. Цигански пирони им казват. И се качвахме и си правихме такива, но по-такова, по-нескопосано. Това е жестоко направено. Ходих и на пиано дълго време, 7-8 години. Обаче ходих с топката под ръка и тук с нотите в другата. Страшна шизофрения. Майка много искаше пиано. Първото нещо, което е купила в апартамента, пиано. Там се изиска много да свириш, да повтаряш. Аз нямах такъв прага ми на внимание повече от 20-30 минути и в училище беше после така. И след това се отвевах, заминавах някъде. Татко пък много футбола, ние с него гледахме мачове много. И аз това съм го разказвал, обаче е много смешен случай, защото е много... Как станах композитор заради футбола. Защото, примерно, аз свиря, майка е казала на татко Стефан трябва да свири 2 часа поне. И той да съблюдава и да... Обаче дават матч и телевизора е във ъгъла и татко е седнал на футьойла и гледа телевизора, обаче е с гръб към мене. И аз съм на пияното, обаче и мен ми се гледа мача. И аз свиря и гледам мача, но той за да си мисли, че нещо тече, нали, тук те са някакви етюди, черни, Бах, Моцарт, някакви такива неща. И аз знам, че той няма да разбере нещо много, че се е променило, че просто тече някаква музика и аз, гледайки мача, композирам нещо ала. Това, което е там. Беше много смешно. И почнах да си измислям някакви неща. По-късно почнах и с поезия. Даже доста рано, 7-8 клас.
И съчетах и двете неща. Почнах да пиша музика за моите си стихотворения. В един момент направих 2 концерта самостоятелни, само с мои песни. Те бяха друг тип, по-скоро така поети с китара, имаше едно движение. Сега като ги слушам, са ми странни, далечни, но са ми мили. Айде, чао ви! Защо чао? Защото аз отивам да се обличам и да се подготвям за концерт. Да, и ние ще пеем заедно с теб. Да, с тук. Искате ли да отидем точно през сцената, за да не видиш? Да! Честно казано, Стефан Вълдобрев е един от моите любими изпълнители. Много ми харесва музиката му. Тя е такава много забавна. Докато са ми душата направо, много е забавно, много ми харесва. И аз съм сега в истинска еуфория, че съм тук изобщо на концерта му и много съм щастлива. Готина фанелка. Да. Може ли да сложиш този iPad на стойката на стоя на моя микрофон? Ами има една стойка, ще може да се наслужа. Сега почва схемата. Той тук ще влезе сега. Точно така. Да, и да Точно така. Сега отидеш Сега ре. Това е схема. Ето това е. Абсолютно. Аз просто ми е броил както той запее. Ще пробваме така. Даваш фа, даваш ми такова, ама не, разложено. Както започва се едно рай. И аз правя. Тя мир не знае. Супер. Но този рай, но този рай, но този рай. Любовта, това е сладък пай, от рая всеки час, слад страст. Тя мир не знае, тя мир не знае, покой не знае, тя похота и тя е гладък път през рая всеки ден, грях смях. Тя мир не знае, тя мир не знае, покой не знае, тя и отхвърля тази наслада. Ванка, ти преди ФСБ в друга група свирил ли си? Ще умрете от смях. Каменното цвете е яко. Каменното цвете е яко. Аз за това се сещам, защото имаш име. Първата ни група на мен се казваше Астронакс. Астронакс. Също е добро. Астронакс, вижте. Твоята как беше първата? Моята ли? Да. Първата се казваше Black Beast, после имаше DVX. С DVX имаме албум даже. И с Астронакс свирехме ФСБ. Кое парче? 10 години. Най-трудното. Да. Кой не е свирил ФСБ? Да, и то май само това свирехме от ФСБ. Аз съм свалял мацки по купони с 10 години. Значи, Ванка, аз ти дължа много черпене. Този албум, според мен, беше най-гениалният. Аз него много съм свирил. Обичам те до тук. Вие сте млади момчета. Най-готино се сваляха мацки. Имаше едно парче Nights in White Satin. Ти пък. Което до този момент, свирили сме като го се много. сета... Я го изведика, кой е това? Nights in White Satin. Това е Bloody парчето Blues. страшно. Имаше едно пара-дара-дара-да. Това е друга класа. Но това е много бързо. Пара-дара-дара. В моето време с това се сваляше. Пропускахме, така ли? Не, Nights in White Satin и вече леле.
Обаче Мире... То беше, да, то е много... Мире с Астронак свирахме и това. За да кандидатстваш в висше учебно заведение, трябваше да имаш трудов стаж. И след казармата, майка ми му уреди в нейната болница, когато тя беше лекар, да работя като асистент на рентгенов лаборант, след това като калкулант. Ти за това си толкова учен. Да, калкулант. Аз съм продавал вестници на будка и това беше за около една седмица. Аз съм косил трева на вилата с моторна косачка. Ама срещу пари или? Не. По собствено желание. Аз и сега извършвам шлосерски услуги. Да. Пилене, рязане, заваряване, навиване на резби, въобще всичко свързано. И дърводелски услуги също така. Палките сам си правя на струк, на дървен струк, с които свира. Защото знам колко дебели да си ги направя за моята ръка, колко дълги, колко точно. И до сега не съм намерил в магазините палка, която точно да ми паса на ръката. Какво ли не са били първите? От кофи, от ламарина съм се извивал, от всичко, на всичко съм опъвал кожи. Което му казва, че човекът има желание. Кожите не са му проблем. Аз мислих, че бас-китарата, понеже електрическа, трябва да се включи в контакта в стената, когато да, и се чудихме с братовчет, имаше едни кабели, петици бяха тогава. Сега са жакове, тогава бяха петици и тройки. Нали. Той Стоян ги помни, той Иван ги помни. Да. Тройка или петица. И така се включваше. И ние си викахме, това не може да се включи в контакта, защото той е двойка. Нали. И се чудихме много време, докато ни казаха по-възрастно. Като не гръмнахте някой друг. Да. На първата ми китара бях залепил само снимки на голи жени, ама цялата китара в лепенки на голи, там Саманта Фокс, всичките, които бях. И после реших да свира с нея професионално и ги разлепих, което беше голяма грешка, защото тя така или иначе не ставаше за професионално свирене. И само си прецаках си дизайна. Снимки на голи жени. Значи ти оправдаваш този въпрос, дето са ми го задавали. Кой? Извинявайте, вие сте музиканти, имате ли снимки с голи жени? Имаме естествено. Аз се полагам. Нали сме музиканти? Вървели по улицата двама, единият бил музикант, а другия и той няма. Той бил беден. А пък сега в едно село имало двама акордеонисти. Единия много добър майстор, а другия бил слаб, не го бивало много. И един човек ще дига сватба там в селото и търси музиканти. И отиде при майстор, естествено. Нали? И го питал колко ще искаш да ми свириш на сватбата. Той му каза 1000 лева. Димчо Дебелян. Дебелян. 1000 лева. И той така на другия ден премислил малко. Ама видели му се множко малко и отишъл при по-слабия. Рекал, той сигурно по-ефтино ще ми иска, ама ще свири там. И отишъл при по-слабия. И го питал колко ще искаш и той му рекал 3000 лева. И той чай сега, аз отидах оня майстор, къде ми иска 1000 лева. И той рекал, да, ама оня ще му е по-лесно. Да, точно така. Да. Велик виц. Това е яко. Да, ама на оня му е по-лесно. По-лесно е. Прав е, бах ти яката логика. Значи, Стефчо, дигай парите. Точно така. Ако си имаш гадже, което работи в нормалната сфера, примерно, тя си планира януари месец отпуската за август. И казва, скъпи, ние ще бъдем на море от 1 до 15 август. Ти казваш окей, обаче, примерно в края на юли излиза турне с Стефан Вълдобрев, обичайните за поздравление, между 1 и 15 август. И отпуската на жената, която си е планирала с шефа и говорила, имало е сложни офис интриги са се развивали. Коя, кога, нали знаете в офис как са? Нещата са много сложни в взаимоотношенията. И тогава вече идва нейната реплика, беше много весело. Тогава казвам, Стеф, беше много весело. Веско, беше много весело. Беше много весело. Ти не си планираш отпуски, не си планираш през деня... Естествено, защото няма смисъл. Правиш опити общо, но нищо. Мога да се организираш, си избиеш зъбите евентуално. Това е. Жени, доскоро все още ми се сърдиш. Сега вече е ясно. И като ме питат, ама ти кога почиваш, бе? Изобщо ти кога почиваш? През цялото време. Не, аз казвам, сега в момента. Сега в момента. Ти понеже спомена почивка, аз миналата година след Аполония имах 7 или 8 дни празни. Нямаше нищо.
И планирах да остана да си почивам. Аз толкова тъпо не съм си изкарал в живота, колкото тия 7 дни, в които няма какво да правя. Така че не си почивайте, хора, не дейте. Тъпо е. Не, аз обичам примерно да отида и да мълча някъде. Сега както горе, дето ви казах на Езерец, седя и съзерцавам и мълча. За мен това е абсолютно окей. Аз мълча и без да отида някъде. Тази китара, тялото е от Италия, грифа е от Америка, адаптерите са от Австралия, а тези ключове са от Германия. Така че това е една интернационална китара и смятам да я нарека Синия вълк. The Blue Wolf. В 4-ти клас установих, че музиката ми е любимия предмет. Но вкъщи имаше много купони. Майка ми правеше много купони. Имаше много приятели, които свирят на китара. И един нейн приятел си забрави китарата след едно шумно парти и я забрави за около 6 месеца, което беше добре дошло за мен. Мама ме записа на уроци по китара. Бях много лош ученик. Даже си спомням, че имах един преподавател, който ме подготвяше за МГ-то, музикална паралелка в математическа гимназия. Това е важно да се отбележи. И когато той ме подготви, накрая ми каза: моля те, на никой не казвай, че си учил при мене. Толкова го беше срам от мене, че така и аз на никой не казах. И до ден днешен няма да му кажа името. Предна кожа без дупка. Махнахте предната кожа. Стана по-добре, много по-добре. Предната кожа винаги пречи. Винаги. Трябва да се маха да остане само задната. Задна кожа и странични кожи, две. Да. Не, отстрани на дърво. Как сме? Докъде сме? Браво на тебе. Браво. Вече ви викат. Еми добре, спокойно.
Ние тук сме спокойни. Да, кажи му, че няма проблем, още Ня- 20 няма- минутки не е проблем. И нищо не. Спокойно. Ние почваме тук барабаните, понеже тия някаква предна кожа са махнали, защото Това е супер, това не е проблем. няма проблем. Защото по-добре звучало. Така по... Добре. Кажи му, че аз ще му направя чека и ще искам в монитора само каса с високите на касата само. Само каса чут- с високите. Каза добре. Чуто на касата. Чуте. Нещо друго, някакви интимни неща, ако трябва да. Тоблерон един да вземе. Тоблерон да вземеш от летището един. И тик-так. Каквото има. Добре. Аре ще видим 9. Спокойно, то ако 9 часа е, то 10:30 обявено да почне. Стефчо. Китарист, който преживява. Ако продължавам така, руснаците ще ни обявят война. То аз съм започнал с рок-н-рол, нали? Да. Докато други колеги, примерно, започват да свират на пиано на 5 години. И съвсем друго е при тях. Усещането за музика. Пък при мен рок-н-рол е първото. Някакси това е моето пиано на 5 години. Нали? Първите упражнения, нали? Това ми е. Първото нещо при излюпването на патата, ако види котка, той ще мисли, че това е майка му и ще тръгне след нея. Разбираш? Така и с музика. И с стиловете в музика и така. Първото за мен е рок-н-рол. След това идват други неща. Виниловата плоча и викахме тава. И те на черна борса се коскаха. Коска не е да ти продам нещо на черно. И аз си купих едни 2 тави, защото ако имаш тави, имаш по-голям шанс пред момичетата на терените. Ако имаш тави. И те всички слушаха Purple и Uriah Heep общо взето. И аз реших да са различни и си купих на Grand Funk Railroad плоча. Без да знам изобщо кои са и какво са. Една плоча с културисти. Да, на оливката. И наистина, и оттам си тръгна. И виж, вече няма оттърване. Рок-н-рол ме преследва. Има периоди, в които така много намалява, но в някакси избоява и абсолютно отмества всичко останало. Това е от албума, стария албум Към, който сега му правим, нали, ремастер. Всички неща тогава бяха с повече ефекти. Нов по принцип е широко парче. Да, не е толкова, защото е по-речитативно. Ако искаш си ги Аз, отбеляза. ръката ми е непрекъснато там, разбираш ли? Тъй е. И да, аз това е най-многото, което правя през цялото време, да, Добре, значи, да следя за генерално- ефектите и да генерално- има чуваемост. Добре. Мога да ти ги, ако искаш си отбележи според мен най-сочните парчета. Това са Нов, Вълк Така. и Едно и Рай, пак са от тия по-сочните. Така. Да. И след това започва новия албум, който е като концепция. Гласа е изнесен, е по-сух, е по-фокусиран и по-концентриран. Разбрах.
едно поле и една река на края. Там слънцето пече, ето за това мечтая. Раница, колело, дъхна се едно. Раница и колело, тръгвам към онзи бряг със свят, най-зелен, където беше май. Всеки ден там изоставихме смеха, там потъна радостта, където чакаме пак колело, един далечен бряг. И с едно бях изгубил пътя, но намерих прах пак, имам пред себе си дом, па-па-ба-раба, дом, па-па-ба-раба-дам. Дървена веранда, проветрена стая. Ти ми се усмихваш, докато приготвям чая. Неоправено легло, дъхна се едно. Неоправено легло, тръгвам пак към онзи някъде. Чудеса случват се, нали? И за място знам място по-добро. Знам място по-добро. Знам място по-добро. Бряг със свят, най-зелен, където беше май. Всеки ден там изоставихме смеха, там потъна радостта, където чакаме пак колело, един далечен бряг. Аз смятам, че в момента най-яките неща, които се случват в българската, ако говорим за поп и рок сцена, е в клубовете. Има страшно много групи, за които, за съжаление, никой не е чувал, защото медиите абсолютно абдикираха от задължението да показват на хората какво се случва и в смисъл то някакси от ухо на ухо се предава. А това, че има групи, които ходят по фестивали в света, печелят награди, това минава някакси между другото, което явно света не се е променил, защото ние на времето с ФСБ, когато взехме въпросното Грами, ни вопъл, ни стон. И чак след време някой от БНТ разбра. И изсценираха как слизаме ние от някакъв самолет и ни снимаха с камера, все едно, че сега пристигаме. Значи света си абсолютно същия, просто... Смятай. Да. Мисля, че няма никакво основание за песимизъм. Има страхотни музиканти, млади български, които свират невъобразимо добре. Просто човек трябва да ги търси и да ги следи. Слава Богу, в интернет пък дава възможност човек да ги намира тия неща, когато се интересува. Това е най-свободното пространство, което дава свобода на артистите. И те не случайно сега вече се насочиха и към него да го завземат големите корпорации. И сигурно ще го направят скоро време, така както са тръгнали. Какво имам предвид? Примерно, скоро си мислих за
това, че примерно ти правиш клип, правиме видео с пълното съзнание, че няма да го излъчи нито една телевизия. То няма да се предава по нито една от детските телевизии, там дето въртат средношколските песни. И ти го знаеш това. Ще направиш някаква премиера някъде, ще се пошуми и толкова. И това, в един момент си казах, вместо да те спича и да те притеснява, това ти дава страшна свобода, защото ти можеш да си креативен във видеото, да си артист. Ще го направиш така, както ти искаш, си го сложиш в страницата, ще огледат тия хора, които ти искаш, няма да се съобразяваш с стандартите и клишетата, какво да облечеш, къде да е лъскало, какъв да е кадъра. Аз полагам усилия да намеря нещо интересно музикално в интернет. Тоест трябва да се поровиш, да попрочетеш тук, там. Не е така да си натиснеш нещо, да ти излезат, да ти снесат някакви неща готови. Не е в супермаркет да си купиш еди кое си, а трябва ти да положиш усилия, което според мен прави публиката, която те открива чрез интернет, много по-ценна. Вчера разказвах на кой беше на момчетата в колата, като двама от джентълмените ги карах насам. И им разказах как първите си песни на английски текстове, как съм вадил. Защото бях в такава езикова гимназия и учителите ми намериха цаката, понеже бях много разсеян и не внимавах много в час. И те ми намериха цаката как да уча думи на английски. Всяка нощ ми даваха да вадя песен и да й вадя акордите и текста. И сутринта, защото имахме всеки ден по 4 часа английски, и деня започваше Стефан на дъската с китара и пише новите думи на дъската и ги обяснява на класа и пее песента. Изпълнява я и целият клас пее с него и новите думи. А аз цяла нощ на касетофона копчетата play, reverse, за да видя някаква дума. 2 речника, няма интернет, огромни речници, които някоя дума я хванеш, обаче тя по звук може да има няколко значения. Ти натаманяваш кое от значенията може да бъде. После учителката те поправя, естествено, че... Обаче това е такъв процес, толкова трудно си стигнал до една песен. Случил си на учителка, може. Че някак си оценяваш труда на тия хора. Сега, цак, веднага, кое е текста, кое е парчето. Парчето, вашата мамка Милорд, примерно на... Моля? Дава ли си като задача в училище да вадиш текста на Супермакс, имаше едно парче, което започваше, ние го чувахме като вашата мамка Милорд. Да, помня това. Вчера с Стоянката пътувахме за Банско, се сетихме за това парче и си викаме, я да видим аджаба какво иска да каже в текста този човек и го намериш колко подходящо. Да. И написахме в Google вашата мамка Милорд и излезе това парче веднага. То се казва Растаман Камило. Растаман Камило. Камило е името на човека, Растаман. Да. Това се получи, да. А ние си бяхме уверени, че това е вашата мамка Милорд. Вашата мамка Милорд. Да, така започваше парчето. Какво беше там случая? Аз миналата година не отварям прогнозата за времето и не гледам нищо. Наистина. Защото си казах, че няма смисъл се натоварвам с нещо, което не зависи от мен. Да седа цял ден да треперя, че какво ще е времето. За това, да знам дали си завил усилвателя, че не е ясно. До този момент не съм го пробвал на дъжд да видя, ако го навали отгоре, дали ще свири. И мисля да не го установявам от личен опит. Ами така. Той ми е много любим герой. Такива хора, да не казваме банални неща, нали, но за съжаление са много малко. По начина, по който той адски сериозно се отнася към всичко, даже аз му съчувствам, защото той приема всичко страшно вътрешно и така изживява. Аз опитвам да го предпазвам, пък не може. Не може, няма как. И спорим. Имаше някакви 90 и коя там нататък, като започвахме. Иван беше толкова широко скроен, толкова някакво визионерско мислене и такъв артистичен. Той можеше да види, че един актьор може да се занимава и с музика. Защото тогава имаше едно... него се изля сума по умия. Наскачаха едни хора, които мачаха няма и да защо. споменавам имена. Ясно. Аз ще изляза и ще рецитирам Шекспир. Излез бе, ако можеш да накараш хората да те гледат, защо не? Понеже винаги ме е водило нещо много по-голямо, което е било пред мен. И аз
не съм се занимавал, бил съм над нещата. Обаче Иван тогава наистина беше скала. А имаше едно тесноградие такова в доста хора тогава. Сега вече не. Но този период, тогава Иван беше много... Периоди много. Периоди Същина много. няма. Сега е един много хубав период. Ще идват хора облякани да ни гледат. Облякани за концерт. И половината обяд се върна. Да. Стефане, виж сега, имаме казус. Що навие? Що навие? Ами като те видя вече, толкова си се издигнал. В очите ти. Иначе не е друга. Сте напреднали музикално, човече, нали? Гледай сега, говорихме с Миро да го събере. Всички да съберем тук, но ние просто няма да свириме. Все едно няма да мога да се включим всичко фул, както ще е, защото половината сцена няма. Идеята беше просто да свирим едно-две парчета с нещата техните. Да има само един сет, разбираш? И предполагам, че вие ще свирите само. Или другия вариант е да го чакаме да спре. Но то няма да се. Според мен е по-добре да действаме. И аз така мисля. Тоест, евентуално ти ще Тоест, аз ще имам пълна свобода сам да си хода там и никой да не ми пречи наоколо. Но да те вали и да те фаща ток. А аз се грижа за твоето здраве и затова съм изтеглил и твоя микрофон. Снимахме един филм, Миграцията на Паламуда. Колю беше мой син в този филм, колкото и странно да звучи на всички. Ние изглеждахме като по-голям и по-малък брат. Много ми хареса, защото беше някакво страшно диване. Такъв накокошинен, винаги... Диване е велика дума. А сега е сериозен. Винаги такъв нещо накриво, само боботи. И аз го виждам и вътрешно се смея много, обаче не мога да показвам. Свършихме снимките, после той каза, че прави той парчета и веднъж слушах ги и ми харесаха. Миналото лято той каза, че ще прави лятно турне с супер успешния си албум 10,5. И аз естествено веднага вързах 2 и имам така комбинативна мисъл и веднага си казах, добре, как да стане, че ние да сме част от това нещо? Тоест как да яхнем същата вълна, да използваме. И има едни приятели имат бар на Царево и аз казах, Стефан, искате ли да свирите на Царево? Той каза, супер. Еди колко си не хонорара. И аз му казах, спокойно, ще го намерим. Много ви благодарим, че сте тук. Както споменах по-рано, ние трябва да подгреем публиката, така че моля ви, дайте малко шум. One, two, three, four! Те се изкефиха и ни казаха да ги подгряваме на цялото им турне и общо взето лека по лека ни приеха в всички, в тяхното семейство, както обичам да казвам, защото ние вече сме приятели. Даже вчера се случи нещо супер, оня ден се случи нещо супер важно за нашата група, което сега може би не му придаваме чак такава важност, той не трябва, ама ще се сещаме с усмивка за това нещо. След като хора, не знам дали се е случвало, групата, която бива подгрявана, да пляска и да вика на подгряващата група още. Това се базикаме, че за това лято сме приключили. Оня ден пък на Дидо, защото той е фен на ФСБ, Иван му подписа всичките плочи. Той има всичките плочи на ФСБ и той му ги подписа и това е... Да, и това е... Той до една ги подписа, което за мен беше да се докоснеш до Бог. Еми да, факт. Те са си малки бокчета. Отраснал съм с тази музика и вече съм с него на една сцена, която за мен означава много, ужасно много. А това е уникален музикант и човек.
А някакъв си доктор Ригас по-гласен нов и посяга да бинтова моята глава. Аз му викам пич, бегай от прозореца, да видя нея. За да се стигне, ще ти кажа да се стигне до този път, сега с тия пълните зали. Първото турне беше клубно, бяха имали 10 години, беше, не знам, даже и полууспешно е силно казано. Не е срамота, мисля, че е много поучително и за младите групи. В Велико Търново в боулинга имаше 6 човека публика. Колкото нас, цифра ми слово. Запознахме с всеки един по-отделно. Защото те не бяха направили добра реклама. Въобще, то е някакво боулинг, някакво кино, твърд хонорар, не знам си какво. Хора влизат в киносалона, никой не знае. Ние свириме като сена в уед. И за 6 човека свирихме така, както за 60 хиляди. Тогава никой няма да го забравя. Точно свършваше календара на майите, така че въобще не сме си представили, че продължаваме. Да, защото Миро е според календара на майите. Всичко. Значи сме започнали тогава нов календар на майите. Нов календар. Календара на обичайните за подозрени. Да, имаш притеснения от тук нататък новите парчета как ще бъдат. Обаче, виж, има и една лекота на цялото това нещо, една свобода, защото това вече се е случило. Имаше страхове, да кажем, след първия хит, след втория хит. Ама това случайно ли е, не е ли? Как ще се приеме? След първи имаше страхове, че това не си изцяло ти. Ти си правил някакви стихотворения, поезия, с музика, с нещо, което е било друго и изведнъж хората те свързват с обичам те мила, нещо, което е актьорска шега. И ти, ако имаш малко разсъдък, трябва да внимаваш за тия неща и си ги мислиш. И аз дълго време си казвах, ама чакай, това е нещо, макар че той беше поголовен, масов хит, такъв, в който всички пееха, аз не му се зарадвах изцяло. Чак сега се радвам, когато е минал този дълъг път от други песни, защото междувременно вече има, да кажем, 15 или 20 други, които са на подобно ниво. И чак сега вече с облегчение накрая я изпявам и се радвам така, както трябва. Едно малко по-сложно произведение, затова реших аз да го изсвиря с китарата. Имам бели маратонки, издъркани джинси, ще те чака мила, Старозагорската гара. Имам бели маратонки, издъркани джинси, ще те чака мила, Старозагорската гара. О, обичам те мила, с бели маратонки, издъркани джинси. Маратонки, изтъркани джинси. Влакът идва в късен час, от любов съм окрилен и за тебе пея аз, ти звезда на моя ден. Влакът идва в късен час, от любов съм окрилен и за тебе пея аз, ти звезда на моя ден. О, обичам те мила, с бели маратонки, издъркани джинси. Обичам те мила, с бели маратонки, издъркани джинси. Издъркани джинси. Тарарарайра, тарара. Какво си измислил, бе? Стеф, чувства някаква логика, Оня ден, като пътувахме за Стара Загора и това ми беше влязло някакво и им го изсвирих и Еко вика, че е тъпо, то... Аз също казах, че е тъпо. И Миро каза, че е тъпо, то не е далеч от истината, тъпо е. Обаче аз си мислех, че някъде съм го чувал, 90% съм сигурен. И Еко вика, ако утре го помниш, значи има нещо в него. А виж, аз го помня след няколко И на другия ден аз си го спомних и го бях забравил, сега ти си го спомняш. Да. Аз по друг начин го бях чул като ритъм. Аз изобщо не го... Не, то е Аз не го чул, сега ми харесва вече. Да. Тоест, темпото е 1, 2, 3, 4, 1, точно 2, така 3, 4.
И са. Барабани спират. Долу, край. Край, повече нищо не пипайте. Не пипайте. И дори с свиркане на уста трябва да е. С пляскане, трябва да го има, да. Край. Стоян ще измисли пак танц, шедьовър. Ще Стоян, вече ще е хореографа на Коледна песен ще... Да бе хора, коледна песен. Ами... Айде, то едва да го пееш, става за коледна песен. Кое? Е това. Не бе, една друга идея. Сега е момента, ако те е... Коледна песен. Ще се закъсне. С дядо Коледа. Коледна песен. Без дядо Коледа е по-добре. Без дядо Коледа. Аз ви казах, че ги взима косо заводите, вие не ми вярвате. Взимаш ги малко косо, Цеков. Виж тук някакви хора разсъждават върху един багер. Мандибула. Абе, откъде му е това за бензина, бе? Отдясно ли му е, отляво ли? Трябва да спреш да видим. Ляво ли? Трябваше да видим. Отдясно. Ама това е дизел, това не е бензин. Това е дизел. Е, хубаво да е. За да стане един текст от, да кажем, 2 страници, съм изписал около 30. С думички, с ограждения, с това води до това до другото, до третото. Сламено поле, например, или неоправено легло. Тая фраза. То изглежда като да е така много леко, е така дошло. Но винаги съм забелязал в произведенията, не само моите, винаги така е най-добре да изглежда. Като станал сутринта, докато пия кафето и толкова много минути и секунди е мислено, и дни и нощи, за да се появи. Един човек е по-голям от целия свят. Една любов е океан, ще го преплувам. Един живот не е живян, щом не си треперил за някого, ако сърцето не е било фойерверк. Когато дойде този момент и цялото ми съзнание се събира, защото знае, че е нещо много важно, което имам да кажа на хората. Боби има да каже нещо важно. Габи, ще станеш ли по-добрата половина от мен? Обичам те! Бъдете много щастливи. Това наистина е голяма чест за нас. Не ми се беше случвало и за вас предполагам. Следващата песен се нарича Фойерверк. Ние изпълняваме като първи сватбен танц на сватбени тържества. Затова сега ще бъде специално за вас. Заповядайте. Песента, тя се ражда в главата на Стефчо обикновено. След това той ни изсвирва на китара, не особено добре, но ние разбираме какво иска да ни каже. И почваме да действаме в тази посока. Променяме някои неща с много трудности, други остават същите, въпреки нашето желание и така. Освен това Стефчо. И се стига да ни аз връщам някои с големи трудности. С големи трудности. Той е като танго е това правенето на песен.
Прилича на танц, но всъщност не е танц. Малко е битка, малко има остри моменти. Спорове. Едно напред, две назад. Кога пък е остри? Никога. Остри силно казано, ти си актьор, това е преувеличение, хипербола. Хипербола, да. А ти използваш... Да, ти току-що използва Тангото е хиперболата остро като метод. нещо. Да, но не е така обло, там е остро всичко. Бях Авел, бях Каин, Ева бях, пътувах с кораба на Ной, слушах тревите на Ерихон. Живях в Содом и Гомор, напуснах Вавилон и бях там, бях сам, бях блуден си. Видях човек с магаре влизаше в Йерусалим така. Извърших всички грехове от книгата. Събарях всички правила, всички правила. Ако ме питаш, мога ли сега да си простя, ще кажа не, да, дали. Когато разделих морето на две, когато завали. Трябва да всирим този път хубаво по изключение, защото многоканален запис и се чува всичко, всяка грешка, всичко се чува. Ужас. Вие ще ни ги борите, ще ги видите и всяка грешка се плаща глоба. Контрибуции, репарации, санкции тежки ще понесем. Да, много е зле. В един момент просто виждах, че структурата куплет-припев, соло-припев, каквато е на 90% от песните, ми е скучна. Не ме вдъхновява. Структурата на нашето произведение тая вечер е класическа симфонична структура. 4 части. Първата е Алегро, Манон Тропо. Ще започнем с произведение в до минор. След това има Ададжио, след това Скерцо и накрая Алегро, Алегрисимо и така до края. Дайте да видим като хор как сте, като балет по-натам ще видим. Аз казвам заминавам, вие стройно Холивуд. Дайте да опитаме. Заминавам! Добре, но малко по-стройно. Да не се налага Константин да се обръща да дирижира, защото той е много строг. Заминавам! Имаше един много луд и надут, звездата на класа, после каза заминавам, тук ми е тясно. Аз го питам за къде, той ми вика как къде, Холивуд. Ясно. Няма начин да не ме хареса, толкова съм хубав, фитнат, сресън. Ортодонта сложи ми усмивка, грея като мивка, надарен съм с хиляди таланти. Анти, ментален тип съм. Всяка песен не се ли появи момент, в който било стих, било една дума, било акорд или музикален момент, не се ли появи един такъв момент, в който аз като слушам и да настръхна
и мене да ме развълнува, дето съм го мислил дни и нощи наред, ако в цялото не го видя къде е, не го усетя, пак следвайки интуицията си, просто не мирясвам, защото знам, че не се е получило, че го няма. Във всяка една песен мога да ти кажа момента, в който съм го усетил това. Мога да танцувам, пея без почивка, мен не ме лови съм, аз ли съм или не съм, бели маратонки, нови силиконки, вълци, хромозоми, този рай, води в ада, две тела в едно, пада сняг над хара бряг, свят, най-зае, всяка ме не тичай, Холивуд ме обича, толкова съм хубав, симпатичен, заминавам още утре, викаш и си гледам кефа, чакай да ти кажа, брат, списъка на Стефан. Там отзад е весел бар на Поли, която почти е шестия обичайен заподозрян. Прави всички визии, плакатите, обложките. Много готин човек и готин артист. Като решихме да снимаме клип на По-полека и тя казва, айде при мене. Хората снимат морски клипове януари-февруари, да може да монтират и май месец вече да подгреят публиката с новия летен хит. Обаче при мен никога не е имало такива някакви стратегии. По-скоро е имало интуиция. И точно пък в този момент аз бях в някакъв такъв етап, който нищо не е на всяка цена. Аз и в момента съм в такъв етап и се стремя да го задържа, защото много ми харесва такава философия. Айде, Сашо! Все по-полека, ние го следим. По-полека, черни глави. Като пирати пеем и чакаме зората. Времето лети, все по-полека, ние го следим. Но по-полека, челави глави. Като пирати пеем и чакаме зората. Ще я караме полека, сядаме пред вълните и на пясъка с китара вара до морето. Времето лети. Ние се забавихме много с клипа. Снимахме го юли, докато се монтират. Беше началото на август и го пуснахме и то мина почти незабелязано. Дойде есента, дойде зимата и на пролет изведнъж стана избухването наново с По-полека и страшно много хора като че ли чуваха за първи път песента. И това лято продължава да има такива хора, които новата ти песен, много е хубава. Е като небе без облак, някой е спрял земята, а бедрата ти се топли, гледа към вълните и на пясъка с китара вара до морето. Вие времето лети, сърво далеко, ние го следим. По-полека, черни глави, като пирати пеем и чакаме зората. Времето лети, сърво далеко, ние го следим. По-полека, огъня гори, водата мига, за сега това ми стига. По-високо, по-нагоре, повече, по-много, по-богато, по-голямо, по-добре, по-много, по-велико, по-красиво, малко по-такова, по-дебело, по-широко, опаковано, готово. По-новимо, по-активно, по-необходимо, по-напред, по-навързо, по-веднага, по-живо, по-велико, по-красиво, по-чисто ново, непременно по-такова, опаковано, готово. По-високо, по-нагоре, повече, по-много, по-богато, по-голямо, по-добре, по-много, по-гледай се, послушай, поразпитай, помълчи, потанцувай си, почакай, наслади се на момента, по-полека се върви, по-полека се върви, по-полека се върви. Не знам дали знаеш, мен всичките албуми са ми първият ти албум. Мисля, явно толкова правя нещо и се покривам обратно в театъра и в киното, че всеки следващ албум е, примерно първият ти албум е За обичам те мила. След това първият ти албум е Към. Сега 10,5 също е така, първи албум, което е
страшно приятно, защото всеки път си като се представяш като нов и е отговорно. Аз нямам втори албум, при мен всички са първи албуми. Точно преди 2 години, точно на този бар, ние цяла нощ снимахме като луди 30-40 дубла и вече след 30-тия толкова изтрещяхме, толкова бяхме пили, че решихме да измислиме танц. Вие този танц го виждате в клипа, намирате се на мястото, където е измислен и не го правите, не ви разбирам, наистина. Много плахо, не, виждам ви много плахо. Даже забравяме някои движения. Моля ви, припомням за последен път. Отново сте дошли неподготвени, можехте да хвърлите едно око на клипа. Сега, илюстрира се всяка думичка от припева, готови. Времето лети все по-далеко, ние го следим, но по-полека, чорлави глави, като пирати, пеем и чакаме зората, времето лети. За тук нещо сложно? Все по-далеко ние го следим, но по-полека. И внимавайте сега. Огъня гори. Стунче седеше на същото място и го измисли това. Луната мига. Аз седях на същото място и го измислих това. И за сега това ми стига. Какво толкова трудно има? Айде, готови? 1, 2, раз, два, три, четири. Времето лети, все по-далеко ние го следим, но по-полека, чорнови глави, като пирати пеем и чакаме зората. Времето лети, все по-далеко ние го следим, но по-полека огъня гори, луната мига и за сега това ми стига. Времето лети, все по-далеко ние го следим, но по-полека, чорнови глави, като пирати пеем и чакаме зората. Времето лети, все по-далеко ние го следим, но по-полека огъня гори, луната мига и за сега това